До голяма степен ние сами така помогнахме за този голям резултат, негативен за нас. Допуснахме много грешки в нашата отбрана, не присъщо и не типично, тъй като сме да твърда така, че доста добре стоим в дефанзивен план. Също обаче допуснаха много грешки отбора на Левски в защита, но ние не успяхме да се възползваме от тях. Така, статистика, която си водихме първото по време в 5 ситуации, идентични на тези на Левски, които не можахме да реализираме. През второто положение, по време също имахме 3 ситуации и така, това е втори матч, продължава да пропускаме толкова голови ситуации. Това е явно слабостта, върху която трябва да наблегнем. Въпроси? Господин Генов, какво този Левски е по-различен от миналогодишния, който победихме 3-1, не само с резултата, а и чисто игрено? Не мога да кажа, не мога да правя сравнение между двата матча. Пак ви казвам, аз, то е смешно да кажа, че сме играли при резултат 4-0, но все пак в много голяма част от матча мисля, че бяхме равностойни. Просто с тези ситуации, които те си ги оползотвориха, това е голяма разлика, голямо спокойствие. Пак ви казвам, не мога да направя сравнение с миналогодишния матч. С матч не си прилича, отбор с отбор логично също не си прилича, но за тази изразителна загуба и основно вината си е в нас. Господин Генов, към края на матча имаше едно спорно положение, дали е фаул или как го видяхте вие в От моята страна го видях, че е вътре, страничния съдия също е казал, че е вътре, но това няма значение какво ще да промени. Така е преценил съдията, така го е отсъдил. Нямаме претенции към съдийството. Отсъствието на Камазова повлияе ли това, че има крайни все пак Разбира се, че повлияе не само той, и двамата ни опорни халфа Камазова и Денилсон липсваха, почувства се, то беше точно оттам дойдоха и много слабости така пред нашата отбрана. Изваждането от 30-та минута и принудителното изваждане от игра на Божилов, ние нямаме толкова равностойна, толкова резервна скамейка, за да се заместят тези футболисти и това също се отрази на нашето игрово поведение. Господин Генов, знаете ли начало на Черно море? И зависеше ли вашето бъдеще от нещо? Не разбирам въпроса, не е стояло това на дневния ред въобще. Други въпроси? След 40 играни кръга, какви са Те не са променили, ние си говорим нашите цели. Сега съм в началото на първенството сме и не виждам какво е станало. Ако съдим и по това, че миналата година до 4-ти кръг сме имали максимален брой точки, какво още има още 26 мача, така че първенството едва първа започва. Имаме трудна програма, и в момента до този момент трудна програма. По принцип няма и лесни мачове, но като влезнат в игра основните ни футболисти, мисля, че се промени нашия облик. Други въпроси, колеги, имате ли?